Намасте. Вдишваме бавно нагоре, изпъваме десния крак, издишваме левия към гърдите, вдишваме, издишваме началото на пръстите на дясната ръка върху пръстите на левия крак, вдишваме, изпъваме крака и издишваме лява ръка до седалището, вдишваме, издишваме от полулотос, отпускаме към десния крак, Джану Ширшасана Ардха Падма, вдишваме и издишваме, вдишваме и целият въздух издишваме бавно нагоре, вдишваме дясното коляно към гърдите, издишваме, изпъваме десния крак, вдишваме, издишваме контрашпиц, ръцете под прасеца, кръка към тялото, отпуснати рамене, вдишваме и издишваме. Вдишваме, освобождаваме кръка, намасте над главата, издишваме дясна ръка върху ляво коляно, лявата през кръста, хваща пръстите на левия крак, брадичка ляво рамо, вдишваме и издишваме. Вдишваме и издишваме максимално сухо, вдишваме, разплитаме крака, намасте.